Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. В предното видео ви показах как може да ги играете. Обаче имаше няколко въпроса, на които желая да отговоря преди да започнем с днешният епизод. А именно, че за да си свалите 5M, се нуждаете от компютър и няма как да го свалите на каквато и да било конзола. Така че да, хората, които играят от PlayStation и Xbox, няма как да ги играете. Съжалявам много. А за хората, които все още не са разбрали как могат да ги играят, отидете и изгледайте предният епизод, ще оставя линкче за него долу в описанието. Той е събрал цели 3500 лайка, а знаете, че ние винаги се целим към 5000, така че ако желаете още такива състезания, ударете тежко лайк бутона, абонирайте се за канала, ако сте нови, и разбира се, включете си камбанката, за да получавате известия, когато качвам, а това вече би трябвало да знаете, че е всеки ден. Нещо, за което съм хайпнат супер много, защото се забавих. Влогът от Гърция съвсем скоро пристига във влог канала, който ако не знаете как да намерите, просто отивате в канала ми, отивате на Channels и ще ви излезе веднага. Като! 3 февруари в него ще направим и първият ИРЛ стрим от новата поредица. А сега ви пожелавам приятно гледане. Я да видим. Кой ще спечели купата? Ох, вътрешната тангента. Добре, малко из центъра. Много ми е интересно, това май ще мяза на някакъв чук. Не, това ще бъде май най-доброто състезание от към писта. Това е много добра писта, между другото, съгласен. И сега ще ни даде най-големите букуци на всички, нали знаеш? 15 км точно. Любимото ми число! Това само число не е, Васе. Да. Говоря за 15. То пича, дет се казва Магаре ми е най-любител в сега. Преди беше Деймър, а сега е Донтико. Той е българин! Поздрави, братле, ако си българин. Да, българин е. Ба, от Стафа е. Единственият българин Стафа е той. Той ми гледа стримовете. Айде, бейби! Видя кой място се. Васе, здрасти. Няма значение. Айде! Мръс на газ! Хубавото е, че съм перфектен на завод, защото съм засилил точно. Не, топа е. Нормален звука на тая кола е много интересен. На... на коя клас? Не знам, къстъм кола е. Не от GTA. Взема да се изключа радиото на края. ES550. Брат, няма да играе. Какво пак се запи заради радиото? Също взе... Мосър Жозето Омнис. Ще гирам да не се блъсна нито един път. Не се ме карал никога да го пробвам. И е много хубав, не знам за кого. Айде да видим първи трансформ. Какво е това, бе? Това е, бе. Арморът тръка. Не арморът тръка, ми такова да... Хеми спуснах за воя. Хеми нещо друго бърка, нали? О, леле, е Кригър! Знаеш ли какво? Защитавах колата, но преди този завой. След като направих този завой, вече знам, че колата наистина отгасва. Айде, газ, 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 газ! Така, ние вече сме на тангентата! Хакомай съм аз! Аз мисля... Брат, това нещо обаче подскача! Айде, монстра! Ранчър! Стига, бе! Добре, защо на... Бързите ми дава бавни коли, бе! Гледай са! С какви букуци ме минаха? Това не знам как го взех реално. Оле, топичка, де подскочи! Добре, че хванах някакво по извънземен начин слипстрим. Тук изкарах малко късмет, признавам. Ябадабаду! И да не си Фред Флинстоун нещо, а? Да. Това нещо едва му потегля. Вади краката и тичай вместо да имаш видата. Ще е по-добре с тази кола, честно да ти кажа. Гледай как се парзаля за пикап, бе, брат! Да, чай да ти дам слипстрим. Ама, къв пикап си? Стига, бе! Склади ми даде! Ей, това ако беше трансформ, ще е хубаво. Това се вземаш ли слипстрим? А то какво е? Трансформ е? Се заклещи. Не, такова репно, так. Ох, чакай, чакай, че събрах всичките такива. Ма то няма място да вземеш си. Вече ще наздраве, кончо! На здраве, монстро, тури. Не, не, това състезание ще съм топ 5, не ме... Какво казах? Това състезание ще съм топ 25. Топ сценаша си. Ох, защо? Взех слипстрим преди това. Девети съм. Има време, има време. Стига, бе, брат, бурито ми даде! Изяж го, аз обичам. И то, замразеното пак! Хермес се обърна за воя. Да, Хермеса се обръща.
Виж всички какво карат, това съм с буклуци! И всички се хлъзгат на всичкото отгоре. Успокояваме факта, че е дълго. Но не вярвам да настигна чак толкова много. Не ти казвам, топ 5 ме устройва. Леле, дори не виждам трансформа. Ой, има някой с форма. Гласей, не знам как ти си пред форма. Ами, да. Смята колко ми може да кара. I wonder if you know. Ей, пак буку! А не, добре, това е добре, това е добре. О, тропус рали. О, чао. А, топ, бих казал. Опа. Съжалявам, но... Виждам първия. Не е чак толкова напред. Една формула би ми оправила живота. Идвам да го изпускам. А, чакай, ние не сме на контакт. Ха. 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 Той се телепортира. Ха. Как съм 11-ти, за бога? Добре, да знам как съм, ама... А, значи съм за тебе. Нинджа, виждам те, за теб съм. Тук е сега. Въобще не съм на 25-та позиция, ама... Тигом! Какво си ти, бе? Как са 25-та позиция? Аз съм последен, аз не играм. Не знам, но си бързо. Аз съм за теб, виж ме. Не! Как стана това? Кил. Брат, как си искаш да ви цакам, като ви събарям улични осветления пред това? Не можеш! Знам, за това се ядосвам. Едно време можеше, добре, че го оправиха. Аз това правих едно време, като ме ти отменя. Добре, трети съм. Не, ява се, аз съм трети. Аааа! Какво стана, бе? Аз съм трети! А! Здравей, монстъре. Даде ми дебело нещо заради теб. Ще ми мина. Добре, минавай ни. А някъде другаде. Аз съм в друго измерение по мен. Монстъра е на марсианци. Някой гръмна. Добре, това състезание си получава интересно. Нали, не са всички. Ох. Мога да взема някоя по-добра позиция. Като първа и втора. Много зависи от този. О, мотор! А, АТВ. Добре, де. А, той я пиче с тир. Ще му открадна втората позиция. Аз съм с револтър. Охо, тук АТВ-то ще ми е бомба. Аз съм с АТВ. Идеално! Ще го миниш ли първия? Дима... Сега ще видя. Зависи от този трансформ. Спор му е дали ще го мина. Какво е това? Ау! Костенурка! Само че са с изкривени гуми, защо ми ги дава с такива гуми колите, бе? Не знам с какво е първия. Що ми изкривени гуми, значи има кембър, значи на униска. И от тунинг диосито. Ми то да върви, па не ме интересува от какво диоси е. О, не, първият е много далеч. Трябва му да даде нещо бавно, явно получава само хубави неща. Защото аз карам бързичко. Бърза, шабо... Мале, настигат ме обаче! Монстър е първи. Да, съм първи. Последните. Тия пичове с тия брутални аз коли тук ме минаха. Аз минах през тези. Да. Добре, той получи по-лошо. Аз съм с ген кола. Ама такава от Видин. С картофи на тавана! Така, те пак са с картони. На место брони. Че бройка мисля, че може да се прави с такова скарта. Стоп, стоп! Брат, това дрифти на животно. Първия най-после май получи бавна кола, защото го настигаме. Айде, моля ти се, точно преди финиша сме. Какво ми даде? Какво е това, бе? Някакъв джип. Астрон. Със 190 съм. Той не може да ме сим зад мене! Финиш е пред мене! Не! Еми GG, втори! Добре, добре! Аз съм в тези хабитат.
Кажи ми, че е обиколка около... Не, няма да е обиколка около това. Ами... Не, няма. Има и трудни места, но доста е лесна част, бих казал. Има трудни места. Къде е трудното място? Да завият. Еми, някои хора и това се затруднява да ти кажем. Ай, брат, това, защо е взел това голямото, бе? Защото е барбекю? Не, бе, не барбекю. А, да, и той, и той го е взел. Ело! Не иде. А, не, чакай. Алло? То как казах ело това? Брат, днес не съм изпуснал нито веднъж. Айде! Да се моля, то бутна. После тебе ще те блъснем. Защо? Така. Защото с... Дай малко. Добре, даре доста, бих казал. Штип, штип, иди, дип. А, какво бързия е? Аз... Ви сте вие бързите, ей! Докоснах се до първото място и първи трансформ за нас. И... Круизър полицейски. Това вам къста. Има хора с мотори. Най-тъпото нещо на то, на тази състезание е да си първи в началото. Няма нищо по-лошо. Да, съгласен съм. Някъде около 50% най-хубаво да станеш първи. Или след него. Не, ти просто си блъсна останалите. Най-добре е просто за някои хора до тебе. Не ми даре чекпоинта. Няма как да няма, взимат си бестрима в началото. О, бе, брат! Не, говоря по принцип. Тогава е най-добре да станеш първи. Вашингтон. Ще ме карате, аз съм вече американския президент. Я дай някой лев. Ама Байден му дойде времето да умира от старост, като си не вече президент. Абе, не може да риска, кажеш, че Байден мириши на смърт, на пръст. Айде бе. Брат, за хубавата част ли ще ми дадеш такива? Ужаси. Мъгласи. Оу! Чао. Надявам се никога да не получиш басе сабрето, ама старото сабре не е северното. Той пак ме мина. Сабрето не е ли добро? Ужасно е. Не може да завива докато бие спирачи. А сега аз съм с Вашингтон. Дари ми бомба кола. Аз съм с Вашингтон пак. Подскачаш те обаче. Само мускул коли. Това тайпан не беше? Ох, брат, гледай колко се забавих, защото не можеш да тръгне заради оффроуд частта. Как ще ми дадеш тази кола тука ми обясни? Какво взева се? Не знам, това е хипер мега гига тайпан. Аз съм... Я дай да тръгам. Обаче и първия е доста бърз. Супер бърз. Дай да стана. Аз съм трети, бе. Дай ми слипстрим. Не. С 200 съм в момента. Пак ето, всички си ми взимат само от мене слипстрима. Някога, някой няма да ми пусне на мене. Едно бушче бъсна хора, които... Това мина като спрямо. Това велосипедист мина пред мен и ме завъртя. Супер. Да, и аз ги видях велосипедистите. Имаше един с едно бушче, с едно жълто бушче, ето просто бъсна велосипедиста и... Къде това, бе? Майко! Пича, просто се зави пред мене и ми дигна кола. Това бушче просто го дигна. Добре, настигнах втория. И има трансформ. Много важен трансформ тук. Как сте толкова напред, бе? Бъфало. Мале! Мале, не, това не се чупи! О, не, получих. Субмарин карти, а скоро е АТВ. Давай. Искам да го арестувам. Монстър, ти си добре, бе, това не е зле. Не, заради слипстрима. Сега ще видиш като няма слипстрим. Може ли? 230. Монстър, тебе да арестувам. Кой ще арестува? 257! Делуксо! Еми, джиджи, това ми беше състезанието. На мен ли бе? Да. Не, делуксото не е лошо. С 170 съм нов ролда. Това ти беше състезанието, в смисъл печелиш го. Чакай. Има още много. Има цяла една обиколка. Ако разбира се, сега реши да ми даде... Формулата има топ спид, защо викаш, че няма топ спид, дигнах 250. Да, има топ спид, да, тя е бърза, ама има по-бързи неща от топ спид. Айде! Пакета си хванах! Какво? Какво? Ще разберете. Той нещо не мога да завия. О, камион. Той е нещо! Камион. Пакет, да!
Пакър! О, не съм го чувал сега. И по-добре! Монстър е твоето любимо нещо. Аз я имам план. Знаеш ли какво? Какво? Ще ми пуснеш? Пусти ми! Монстър е, знаеш ли какво? Пирачки беше другото. Ааа, набил съм ги! Брат, набил съм ги! Още... Натиснах ето и набих спирачките! Монстър е, в момента съм с Церберус. Сервера е страхотен. Аз май го пречина да си получи от този. Да. Да. Ето го трансформа. Аре бе. Изпотих се с това нещо, разбираш ли? Минивана, минивана. Жаба! Жаба! Минивана мога да пуска на жабата. В момента... Досието е потен от нерви. Монстър е, как ще ми пуснеш стрим стрим, като аз не мога карам? Това е... Това е по-бавно от фаджиото. Мисли, жабата не мисля, че дига дори 70, ако не е на едно долнище. Да! Жабата, а тя жабата не може да дигне и 50. Слип стрим! Аре бе, жабата май не може дори да взима слип стрим. Може, може. Ма тя е много ба... Васе е с жаба ли се? Да! Е, с жаба е. С слип стрима съм с 130. Окей. Да, супер. Първите са... Аз ми дърпам, докато ми взима слип стрим. Супер е. Не, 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 това състезание е аут, май. Васе... Ако не е монстъра, щях да съм в историята да са JB700. Чо, между това е колата с най-добрия звук в играта, според мен. Да, това е много добра. И като звук, и като визия. В 5V ме използвах, за смисъл звук и използвам за него. Нищо, имам шанс за горе-долу прилична позиция. Виждам, това нещо търпение за звук. А той, Иване, е проблем е, че остана много малко. То, чакай, то не остана. Последен. Ако, не, ако ми даде Vigilante, печеля. Vigilante. Да, да, да. Брат. Еми, седми. Бос се замърки. А, чакай малко. Шести, шести. Откраднах последната милисекунда. Ох, второто състезание беше наистина много проклето. Даде ми отвратителни превозни средства. Живи и здрави! Следващият епизод, който вече всъщност е готов, ще бъде наистина също доста интересен. Какво ще се случи и ще разберете лайче съвсем скоро. Ако желаете още такива състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!